В месец с грамотевична активност сме, а всяка година съобщаваме за пострадали от мълниите хора. Неведнъж специалистите са казвали, че ударът от мълни е равносилен на електричество далекопровод. За правилните стъпки в първата помощ на пострадал ще говорим с моя гост. Приятно ми е да ви представя доктор Пенчо Пенчев, главен експерт в дирекция социална и здравна политика към Българския червен кръст. Здравейте, доктор Пенчев. Здравейте на вас и на вашите зрители. В фолклора има най-страшната клетва – гръм да те удари. Доктор Пенчев, всъщност какво представлява удар от мълния върху човешкото тяло? Това си е тежко проклятие, тъй като мълнията е статично електричество, което носи заряд от 1000 волто и 1000 ампери ток. На практика това се явява като равносилно да те удари електрически ток от електропровод. Разбира се, въздуха около нас има високо съпротивление, високо е съпротивлението на нашата кожа, но особено по време на дъжд, мократа кожа представлява сериозен проблем по отношение на електропроводимостта и затова и пораженията от мълнии са толкова тежки. Зависи дали ще останем живи от силата на електричеството, преминало през тялото ни, нали така? Точно така. Много често хората загиват веднага и на място, но има и случаи, в които много хора оцеляват. Добрата новина при мълнията е, въпреки че това са 1000 ампери и 1000 волтове ток, температурата, която се развива, е от порядъка на десетки хиляди градуси. Но добрата новина е, че всичко се случва за много кратко време. Продължителността на това, на този електрически удар е между 0,1 и 1 милисекунда. Много често това време е твърде малко, за да бъде преодоляно съпротивлението на кожата. И затова и преди малко казах, че е много важно дали кожата е суха или мокра. Дали вали дъжд в момента или това е само грамотевица преди още да е паднал дъжда. Ще ви помоля обаче да покажете всички мероприятия, на които учите хората, за да могат да помогнат на пострадал от удар от мълния, защото е много важно, когато сме на някакво място, да помогнем на човек, да спасим живот, докато дойдат, разбира се, спешните медици. Доктор Пенчев, вие сте донесли манекена, който ще бъде така в основата на нещата, да си представим, че това е човек, ударен от мълния. Да. Какво правим в началото? Преди да покажем на манекена какво правим, първо да кажем за мерките, които трябва да вземем, ако видим, че приближава буря. Ако сме в градска среда, е добре да се скрием в сграда, по-далече от ходовете, от прозорците, по-далече от кабели и контакти, тъй като особено в по-малки градове и населени места, където уличната мрежа не е под земята, много често тази мълния може да падне върху уличната мрежа. И знаете, че ежегодно има такива оплаквания на хора, на които всички електроуреди, порядъка на стотици метри от падането на мълнията, са изгорели. Тази мрежа става проводник за тях всички хиляди волтове ток. Ето защо е добре да бъдем по-далече от кабели, от контакти, вътре в закрито помещение, ако сме в градска среда. Колата също е опция, тъй като самата метална обшивка на автомобила представлява една фарадеева клетка. Ако сме обаче в планината, добре е, ако видим, че се задава буря, да слезем на по-ниско място, ако можем да намерим заслон и в никой случай да не заставаме под самотни дървета в надеждата, че по този начин ще се скрием от дъжда. Изобщо, тръгвайки към планината, не е добра опция да носим много метални предмети, да си слагаме чадъри в раницата и така нататък. По-добре е да използваме дъждобран за целта. В случай, че някой наоколо е поразен от мълния, първо трябва да проверим дали е безопасно да тръгнем да помагаме. Какво ще рече това? Ами в случай, че в момента се разразява тази буря, просто трябва да изчакаме няколко минути, за да премине. След това следващото нещо е да проверим дали човека, който е пострадал, е жив. Това става като проверим дали е в съзнание, дали диша и дали има пулс. Много често дишането и пулса, това са съчетани неща, но проверяваме първо дали човека е жив. Може да разтръскаме лявото рамо, може да предизвикаме малко дразнение по кожата.
това, че не отговаря веднага и на момента, не трябва да ни притеснява, по-скоро да причиним леко дразнение, да проверим дали човека ще реагира. Ако човек е в безсъзнание, следващото нещо, което трябва да проверим е дали диша. Това става като отведем главата назад и повдигнем с два пръста брадичката нагоре и по този начин отворим дихателните пътища, защото може езика да падне и да запуши дихателните пътища и по този начин да блокира дишането. Отвеждайки главата назад, ние променяме анатомичния ъгъл, вече езика не представлява пречка и да се наведем съвсем близо до него, да се опитаме да чуем дали има дихателни шумове. Същевременно с това погледът ни е насочен към долната част на гърдите и горната част на корема, за да видим дали има дихателни движения. И другото нещо е да усетим с нашата буза дали човека, неговия дъх, дали човека диша. Ако човека не диша, следващото нещо, което можем да проверим е дали има пулс. При тежко пострадали, това става на каротидната артерия. Ако пуснете една права линия от средата на ключицата нагоре, там където тя пресича шията, може да проверим с тези 3 или 4 пръста. Като разбира се, не губим много време за тая проверка. Много често, когато е спряло дишането, още преди това е спряла и сърдечната дейност. И затова, за да не губим много време, тъй като знаем, че човек, който не диша, му остават 3 до 5 минути, след което започват да загиват мозъчните клетки. Започваме да проверяваме дали има пулс. Ако няма и пулс, тогава вече трябва да започнем кардиопулмонална реанимация. На бързичко, докторе, в какво се състои тя? Тя се състои като гръдни и извънградни притискания, тук в средата на гръдната кост. Притискаме с двете ръце, така че гръдната кост да хлътва 5 до 6 см. Ето по този начин. 5 до 6 см. Частотата, с която правиме, поне 100 за минута, това означава ето това. С бързо темпо. С тази бързина, 5 до 6 см при възрастен човек, като на всеки 30 гръдни притискания трябва да правим по 2 вдухвания. Ако правим, най-често правим уста в уста, тогава трябва да затворим носа, да отведем главата назад и... Виждаме, че се повдига... Да, трябва да видим, че се повдига леко гръдния кош на пострадали. Така, и доктор, и да направим две вдухвания. Понеже времето ни приключва, аз си мисля, че това е много тежко за един сам човек да успее да го направи. Вероятно е нужно да има и помощник, но най-важното нещо, да се обадим по телефона на 112, нали така? Точно така. Преди да започнем да правим каквото и да било, е хубаво да се обадим на телефон 112. Това, че сте в планината, също означава, че обаждайки се на 112, ако имате обхват, обаждайки се на 112, те имат връзка с нашата планинска спасителна служба, тъй че към вас може да тръгне и спасителен отряд. Сърдечно ви благодаря, доктор Пенчев, и на вас ви желая спокойно лято. Знам, че много работа имате. Това бяха вашите минути за здраве. Отново ще бъдем заедно следващата събота и неделя. Желая ви много приятен ден с усмивки.